Безспорно е, че със всеки изминал ден ученици не постигат успехи в областта на науката, изкуството и спорта. А има ли постижения, има и награди. Моля да пристъпим към връчването на наградите. Грамота за второ място на областни ученически игри получава отбора по лека атлетика момичета 5-7 клас с ръководител господин Марин Златев. Грамота и плакет за второ място на конкурса "Децата на България пеят, танцуват, рисуват" получават участниците от СИП "Народно пеене" с ръководител госпожа Тодорка Михова. Грамота и плакет за трето място на конкурса "Децата на България пеят, танцуват, рисуват" получава танцовият състав с ръководител Диляна Иванова. В Шумен беше. Диплом и плакет за второ място на регионалния ученически конкурс с ръчни ръце, посветен на Дедя на земята, получава Радослав Иванов Иванов от 7 Б клас. Грамота за трето място на конкурса, организиран от община Провадия и ОДК Провадия, посветен на Международния ден на земята в направление светлинни явления, получава Радина Велева от 7 Б клас. Грамота за второ място на конкурса, организиран от община Провадия и ОДК Провадия, посветен на Международния ден на земята в направление светлинни явления, получава и Лидия Христова, 7 Б клас. На същия конкурс, но в направление Боди арт, получава грамота за първо място Пламена Йорданова, 7 Б клас. Също за първо място в направление Боди арт модел получава Борислава Неткова, 7 Б клас. Грамота и сребърен медал за второ място на математическото състезание Европейско кенгуру получава Атакан Исханов Дестанов, 4 А клас. Грамота Грамота и сребърен медал за второ място на същото състезание получава Джансу Мудаимова Юсменова, 3 Б клас.
Грамота и сребърен медал за второ място получава Валентина Павелова Христова, втори Б клас. Грамота и бронзов медал за трето място е за Даника Ивайлова Иванова, четвърти А клас. Тя ще дойде. Бяга, да. Грамота и бронзов медал за трето място е за Ивайло Ивелинов Ангелов, трети Б клас. Грамота и бронзов медал за трето място получава Мелиса Росенова Стоянова, втори Б клас. Грамота и бронзов медал за трето място има и за Радослав Миленов Атанасов, втори А клас. Следващите награди са за математическо състезание Математика без граници, пролетен кръг 2015, грамота и бронзов медал за трето място Деница Георгиева Йовкова, четвърти А. Грамота и бронзов медал за трето място Мелина Исмайлова Ризаева, първи клас. Грамота и бронзов медал за трето място получава Натали Станислав Балева, първи Б клас. Грамота и бронзов медал за трето място е за Мелина Исмаилова Ризаева, първи Б клас. И то е друго състезание. Добре. Така, грамота и бронзов медал за трето място е за Георги Николаев Генчев, първи Б клас. И последната награда е най-гореща от вчерашния ден за участие в волейболния турнир между ученици и учители, посветен на празника на училището. Победител отбора на учениците.